Щом сте тук, явно и вие се чудите как ние татуистите определяме цените си, защо има толкова голяма разлика и от какво зависи тя. Ще започна с история, на която станах свидетел наскоро. Имах клиент, който много искаше да се срещнем за консултация. Когато го направихме, ми показа ужасно изработена татуировка. Позиционирането беше грешно, в допълнение с зачернената изработка и по-тъмната му кожа, ситуацията му не изглеждаше никак обнадеждаваща. Беше готов на всичко, дори да заплати повече от обичайното, за да му помогна. По-късно разбрах и предисторията му. Преди да направи ужасната татуировка, която иска да оправим, е питал мой колега, който работи на конкурентни за пазара ни цени. Да кажем, че първоначалната цена на колегата е 6 жълтици. Той отказва и отива при друг татуист, който му прави татуировката за 4 жълтици и половина. До тук добре, спестил е жълтица и половина. Лошото обаче е, че никак не е доволен от резултата и търси друг татуист. Най-добрият вариант, лошо направената татуировка ще може да се покрие, но това ще отнеме повече усилия и ще струва повече. Веднъж ще е заплатил 4,5 жълтици и още 8 за кавъръп, което прави двойно повече от първоначалната цена и отделно резултатът няма да е толкова изчистен и контрастен, колкото щеше да е без покриване на ужасния татус. По-лошият вариант, както е в моята история, татусът ще изисква лазер, който ще отнеме 25 жълтици и проблемът няма да е решен до тук. След това той ще направи татуировката отново, което е допълнителни 6 жълтици. В крайна сметка завършва с работа, която струва 6 жълтици, но заради грешните решения е заплатил 35,5 жълтици. 6 пъти повече от обичайното, загубил е 6 пъти повече време, подложил се на 6 пъти повече болка и неудобство и е наранил и увредил трайно кожата си. Ефтиното винаги излиза скъпо. И това не е единичен случай. Случва се в практиката ми постоянно. Повечето хора просто не мислят дългосрочно и избират решения, за които ще са доволни утре, но не и след една година. Татуировките са доживотна инвестиция и трябва да ги мислим по този начин. Това не са маратонки, които ще захвърлиш след една година и няма да има особено голямо значение дали си дал 100 или 200 лева. След 5 години няма да помниш и няма да те интересува дали си спестил 100 лева за татуировката си. Важното ще е дали ти харесва и ще се чувстваш ли добре в кожата си или ще я чувстваш като недостатък, който искаш да прикриеш. Но както всяка инвестиция и покупка, трябва да имате усет кога цената е реална и кога е надута. В следващите точки ще разберете как се определя цената, от какво зависи и как да разпознавате, че работата, която ще получите, е стойностна и се заслужава. Как се определя цената на татуировката? Нека започнем от същината. Представи си, виждаш го за пръв път и се чудиш какво е това. Бързо влизаш в Google и пишеш какво е татуировката. Там четеш: съвременни татуировки се правят специализирани студия от професионалисти посредством специална механизирана игла, която инжектира минимални количество мастило под кожата. Чакай, по-добре ще е да го обясня с простички думи, буквално за 35-40 секунди. Засичате ли? Старт! Нека започнем какво е татуирането. Занаят, продукт, услуга, изкуство, по-скоро нищо от изброеното или с частица истина от всяко. Трудно се определя точно заради богатата му разновидност от стилове и предназначения. Широките разбирания е изкуство, но доста специфично изкуство. Всяко произведение от това изкуство е взаимодействие от артист и клиент, а резултатът остава само за клиента в кожата му завинаги. Представете си две звена, които не могат едно без друго. Първото звено участват усилията на татуиста, във второто звено усилията и издръжливостта на клиента, кръв, пот, понякога сълзи и резултатът е обвързан с всички тези особености, формирайки крайният продукт. Колкото по-добре е всяко звено, толкова и крайният продукт ще е по-добър, но всъщност как се определя цената на този продукт? Големината. Размерът тук има значение. Много е просто, колкото по-голям е размерът, толкова повече часове работа ще отнеме и цената ще се съобрази с това. Разбира се, и детайлът има значение и бави допълнително, но и размерът като самостоятелен фактор си е фактор. Ще ви обясня какво имам предвид. Много често хората се заблуждават от простотата на дизайна и си мислят, че ще стане бързо. Пример за това са изцяло черни елементи, като ленти, линии или геометрични фигури. Проблемът идва от това, че хората си представят процес като рисуване върху кожата им. Представят си го сякаш да направиш лента е толкова лесно, колкото може да я направиш с четка с един замах. Всъщност цялата татуировка представлява множество точки, които ще образуват даден обект. Когато са много близо една до друга в редица, те образуват линия. В тази логика всеки милиметър от черната ви лента е внимателно попълнен чрез пунктиране на малки иглички, създавайки визуално плътно запълнена фигура. Това е правилният начин, по който да разберете процеса. Приобщете го
по-скоро като бродирането, а не като боядисването с валяк. Така по-лесно ще зададете сметка колко усилия изисква, колко време и за какво точно плащате. Вторият критерий е сложността. Сложността зависи от детайлите, нюансите, цветовите комбинации и други неща, които биха затруднили артиста. А щом затруднява, това означава, че забавят и отнемат повече време. А това се отразява и на крайната цена. В много случаи този критерий доминира над критерия за големината и малките татуировки отнемат повече време, отколкото 2 или 3 пъти по-големи от тях. Особено често се случва, когато сложни татуировки са на трудни за работа места, което ни отправя и към следващият критерий – местоположението по кожата. Мястото на татуиране е изцяло отделен критерий, който оказва голямо влияние на трудността и времето за изработката. Дизайн с еднаква големина и сложност може да се направи за определено време на място като предмишницата и може би за двойно повече време на по-трудна зона за работа като вратът. Имал съм многократни случаи, в които татуирам врат, ребра, корем или друго място с по-жилава и трудна за работа кожа и си давам сметката, че отдавна щях да съм готов, ако мястото на татуировката беше ръката или кракът. Последният критерий е близко до умът и може би всеки един от вас си е помислил. Става въпрос за консумативът, необходим за изработване на татуировката. В отношение за определяне на цената влиза освен трудът на артиста, така и материалите, необходими за татуировката. Общото между консумативът за всяка татуировка е цялата стерилна протекция, която се използва за всеки отделен клиент, а разликата е в това, че за по-малките татуировки може да се използва една игла и една капачка с боя, а за по-големите или цветните иглите и боята могат да достигнат до 10 или 20 пъти повече. С тях върви и повече хартия, антибактериален сапун за работа и така нататък. Последният критерий е самооценката на артиста, т.е. на каква цена е преценил да продава услугите си. Тази преценка зависи главно от това как пазарът реагира на услугите му и на какво ниво е търсенето. Но за разликата в цените между артистите ще говорим повече във втора точка. Със сигурност сте се питали защо цената варира толкова много от артист до артист. Защо понякога за една и съща татуировка получавате коренно различни цени от различните татуисти. Тук стигаме до вторият голям въпрос. От какво зависи разликата в цената? Ключовият фактор за разликата в цените е умението за изпълнение на услугата. Всеки артист е различен и следователно всеки един ще свърши работата на различно ниво. Има артисти, които са развили стилът или уменията си до толкова, че единствено те могат да направят желания ви статус в целият град. А понякога това важи и за цялата държава. Ако са достатъчно оригинални, е валидно и за света. Това е ръчно изработен продукт, който няма да е абсолютно еднакъв дори и на две от тези 100 места. А дори в абсолютно еднаквите продукти можете да видите разлика на различните места. Това ме подсеща за следващия фактор в разликата на цените – географското местоположение. България е една от страните, които стоят на дъното по цени на татуировки в Европа, а смело мога да кажа, че имаме артисти на световно ниво. От това следва, че вие клиентите имате привилегията да заплатите цена от 100-150 лева на час за топ ниво вместо 250-300 долара за същото качество в Америка. Голямата разлика се дължи на платежоспособността на населението и търсенето на услугата. А в тези неща имаме огромна разлика с Америка. Същите принципи важат и на регионално ниво. Малките градове цените са по-ниски спрямо в големите. Естествено може да има изключения от правилото, но общо погледнато нещата стоят така. По-високи найеми, по-скъп начин на живот, доста по-голям пазар и търсене на услугата, следователно по-високи цени на татуировките. Затова татуистът от София ще позиционира цените си различно прямо от татуистът от Стралджа. Освен разликата в цената обаче, най-вероятно и качеството, което предлагат, ще е различно. В София се предполага потокът да е по-голям, татуистът да е изградил по-богат опит и да може по-добре да се справи с желанието ви. Тук идва въпроса, ако вие сте от Стралджа или друго населено място, където татуирането не е толкова развито, да отидете да се татуирате при татуист, който не ви вдъхва много доверие, или да пътувате 314 км до София и да отидете при по-добър професионалист, за който ще заплатите и повече пари. Мен не ме питайте, готов съм да измина хиляди километри, за да получа възможно най-доброто качество на пазара. Но това съм аз. Малко хора приоритизират татуировките си чак толкова и са такива ценители. Затова вземете предвид всички фактори за определяне на цените в това видео и си направете сметката сами. Спомнете си отново за историята, която ви разказах в началото и бъдете внимателни да не се случи нещо подобно и с вас. А за да можете още по-категорично да подберете татуиста си, вижте цялото видео, което имам по темата.